нови гуми, нещо какво правих? Така да няма значение, джипа излиза. Блоква, кал, едната гума да превърти и съм вънка. На корем бех легнал в едни коловози. Така, коловози, ама толкова дълбоки, че лега целият джип на корем. На страничния грайфер ме извади през целите коловози някъде около 20 метра. Става въпрос, не метър-два. На страничните грайфери ме извадиха гумите, не можах да повярвам. Само се влачи долу. Малко налево, малко надесно колана, захапе и айде. Как се стрелва Нива? И няма пък капка кал по нея, какво става? Къде Нива, бе? Кара тук по тревата, кал да има. Той е от града. И на страничен наклон ме държеха. Сега вече не ме държа. Как и страничното? Директно настрани. А не съм много бе. 3 години с тия гуми и са на максимум 17-18 хиляди километра да съм навъртел. Максимум с тях. Си регенерати се ударих. Да. Ти беше? Не беше с нас. Когато спускахме това стръмното. Паради, като го настигнах, 3 пъти го омлатих отзад. После ходих другата седмица, ходих с Елян на това стръмното, ама не беше нищо особено, какво знам. Не, надолу и леко заледено такова, снег. И Ради се пусна, сега да речем, ако е 200 метра дълго това надолу, Ради мина 150 метра и тръгвам и аз. Ама той пуска много бавно. Обаче трупче, като почнаха да му препълзват гумите на първа бавна, не мога ме задържат, парзелят. И аз подавам малко газ да изравним въртарето, за да имам някакво сцепление, управление на джипа. Добре, ма по-малко газ, то по едно време си дойде на първа с газ надолу да си слизам. И като го застигнах, а то не се пази. Буф, един път то не мъти спирачките и спре. Аз не като го ударим и се връщам назад. Бум, още един път пак така. Бум, още един път, 3 пъти го омлатих. И той не се ли стил да газ вместо спира? Аз само викам да малко да тръгне, нали, да изравни скоростта и тогава, ако иска да натиска колко ще е спирачки. Ама не, аз как го ударим, да натисне спирачките, да спре, аз се върна назад и още един път. Тук малко на лебедката даже го удрах. И с номера съм го изкривил малко напред. Ама го целих от средата, че ако го ударим странично ще го завъртим. Се обърна.